Здравейте отново, приятели! Ние сме на брега на Слънчев бряг, на първата сбирка на школа Валкирия и продължаваме с ритуалите. И тук ще споделим още един ритуал с вас. И този ритуал е на тема изчистване от привороти, зависимости, майчино проклятие, защити от роднини, които са колдуни, нали, вътре в семейството и се занимават с лоши неща. Ще ги неутрализираме и ще ги накараме да започнат да си плащат и да си отработват самички всичко и ще ги отучим и да вредят, естествено. И също така ще се изчистим от зависти, уроки и самоуроки. Какво е завистта? Завистта по принцип е дадена на човека с цел еволюция. Тоест един човек не може да завиди на друг човек, ако самия той не е способен в нещо. Например, нали, аз се занимавам в езотериката, няма да завидя на космонавта или на авиопилот или някой човек с съвършено различни направления от моето. Нали, няма да кажа брей той колко е постигнал и прочее. И съответно завистта е дадена в положителен аспект, за да може човек, нали, да види другия какво може и да каже, щом той може и аз мога. И, нали, е дадена с цел, примерно, нали, харесва ти, че някой рисува и ти също рисуваш и ти си казваш, след като той може, значи аз мога и по-добре, започваш да се стремиш да го задминиш този човек. А в негативен аспект е когато ти виждаш другия човек, не се стремиш нали, да имаш същото като него или да станеш по-добър, а се стремиш да го спъниш, да го потъпчиш и да се въздигнеш над него. Или класическата поговорка, че не е важно аз да съм добре, важно е на Вути да му е зле. Нали, българската поговорка. И съответно има и такава неосъзната завист. Примерно, нали, човека може много да ви обича, много да ви уважава, самия той да е изключително добър човек, само че в момента той е в тежък и труден период и примерно вие сте в хубав период, имате нещо хубаво и споделяте с този човек, примерно уникална работа започнах, имам високи доходи, върви ми, готини колеги, а този човек в момента е безработен или на гадна работа, не му върви и вие споделяйки му, той може да се радва в момента за вас, обаче после започва ето на и Петя се оправи, и Ива се оправи, само аз, нали, съм батака и не ми върви, проистича автоматично неосъзнато урочасване и на вас ви тръгва на криво. Също така може да има и самоуроки, т.е. нали, уроките са когато някой човек ви урочаса съзнателно или неосъзнателно. Има си такива хора, които имат завистливи и лоши очи и каквото и да видят, нали, го развалят. Това се дължи на това, че примерно са много завистливи и гадни самите те и, нали, желаят лошото на другите. Има и такива хора, които без да искат урочасват. В смисъл, че когато прекалено много нахвалиш някой, прекалено много го превъздигнеш и превъзнесеш, също протича уроки и човек може само да се самоурочаса, като се похвали или ако не вярва достатъчно в себе си, тъй като нашето съзнание е устроено така, че ние повече вярваме в лошите неща, че могат да ни се случат, отколкото в хубавите. И затова много често, нали, когато гадаеш на някой и му кажеш там, че нещо хубаво ще му случи, той вика, ма дали ще ми се случи. Ама ако му кажеш, че нещо лошо ще му се случи, веднага ти вярва. Нали, това ни е психология и затова можем самички да си навредим. Много е важно да мислим позитивно и да знаем, че ние самите сме творци на реалност и нашия вътрешен свят е отражение на външния и наша отговорност е да мислим позитивно и да контролираме потока от мисли и чувства, които имаме. Така.
И сега да видим този ритуал какво ще ни донесе. Ще донесе положителна промяна в нашия живот. Това е разрушаване на стари убеждения, раздяла с ситуации и хора, които действат токсично в нашия живот. Духовно пробуждане и осъзнаване, начало на нов живот. Също ще получим пробуждане. Справедливост ще получим. Смелост ще получим. Жизнено смелост, силен дух, решително способност да се понесат трудностите. И напредък. Прогрес, успех и късмет, завоевание, триумф, помощ или съвет в критичен момент, победа, познание, ще получим божествена мъдрост, просветление, разбиране, обучение, посвещение в духовните истини и закони. И също така търпение, приспособяване, въздържание, умереност, размишление, балансиране на енергиите. И естествено ще получим любов. Привличане, хармония, любов, среща, избор между двама души или две нови възможности. Мъдрост, осамотение, самовглъбяване, предпазливост, внимателност, търсене, учене, чрез изживяване. Какво още ще ни донесе и какъв съвет ще получим? Те самички си изкачат картите. Значи ще приключим успешно с миналото. Минали преживявани и събития влияят силно и дават своите резултати сега. Ние ще се изцеляваме и тук картите днес сами си говорят. Ще ни се върне удоволствието от живота, ще се научим да се глезим. Също така таланти ще се активират, компетентност и ще получим професионална компетентна помощ. И тук не прибързвай, т.е. пак направи каквото можеш и остави резултата и се освободи от очаквания. И ще направим пауза. Стресът, под който си ти влияе много негативно, намали темпото. Т.е. ще получим баланс и хармонизация. И тук отзад неизвестност. Т.е. ще се потопим в неизвестното и ще се освободим от различни страхове. И сега започваме, като възстановяваме връзката с Твореца, на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, както и с всички висши сили, ангели, архангели, хранители, пазители и всички духове на любовта, и се активира заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кармичен. Анулират се всички договори с тъмни сили, които са били изключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето, от нас или хората в нашия род. Изцяло се освобождаваме от слугите на мрак. Отменят се всички обети, които са давани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашия род. Изцяло се освобождаваме от тези обети, от тяхното последствие, както и от последствията от тяхното неспазване. Така, анулират се, обнуляват се всички кармични дългове, като анулираме всичката негативна карма от миналите ни животи. Негативната карма от миналите ни животи е най-вече в любовен аспект и ние в този живот сме предразположени към зависими отношения. Обнуляват се всички кармични дългове или когато сме действали от любов, т.е. прекалено много сме закриляли хората, прекалено много сме се раздавали за близките и създаваме така неблагодарни хора или врагове, когато нарушим закона на равновесието. Обнуляваме кармичните дългове от миналите ни животи, от сегашния ни живот и от бъдещето. Като анулираме всички ложни контракти с нисшия астрал, дявол, сатана и махаме всички метки, печати и подключки и се освобождаваме от кармични дългове и зависимости. Благодарим, това ни отключва силите и ни дава възможност да движим напред. Обнуляваме всички кармични семейни дългове, които имаме и които, когато плащаме греховете на своите родители и страдаме заради тях. Обнуляваме всички семейни кармични дългове.
Благодарим. И всички родови кармични дългове обнуляваме. Като родовите кармични дългове са най-вече в това, че имаме родови програми на самота. И оттам проистичат трудностите в партньорските взаимоотношения. Т.е. когато има програми на самота в рода, означава задължително, че имаме и програми за унищожение на рода. Защото когато рода нещо е направил и са му сложили печати за унищожение от висшите сили, тогава вече започват трудности и проблеми в партньорските взаимоотношения, защото продължението на рода се нарушава, т.е. не се раждат деца или хората се развеждат или не живеят щастливо. Също така как се формира събирането на хората. Хората се събират по сходство на травмите, които имат. И когато се ражда дете, се ражда така, че един род има примерно някакъв негатив, някаква негативна програма, която е сходна на другия род. Т.е. мъжа и жената се събират по сходство на травмите и съответно детето се ражда с тия травми и трябва да ги отработва. И ние това чистим. Родовите кармични възли, кармични дългове и контракти унищожаваме и анулираме. Благодарим. И тук върви по мъжка и по женска линия. Общо взето, мъжкото и женското начало има такива прегрешения. Така изцеляваме цялата родова матрица от негатив. Родови проклятия примахваме. Всевъзможни на бедност и нищета, на самота, както и на унищожение на рода. Примахваме всички печати на родови проклятия, на карма и на всевъзможни порчи. Примахваме всички печати. И активираме всички таланти и богатствата в рода. Раздвижваме всички енергии в самия род и примахваме всички негативни родови сценарии и програми. Импринти, импланти, чипове, внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И също примахваме всички родови бесове, демони, както и всевъзможни тъмни сили, които имат претенции към нас. Освобождаваме изцяло рода от влиянието на тъмните сили, предаваме рода с всички членове на рода на висшите сили и възстановяваме правилния енергообмен, като активираме и заземлението и всички негатив заминава в земята и молим кураторите на Твореца да влезат в нашия род, да гледат всички членове, да прекъснат всички канали към тези членове, които не се занимават с добри неща и се занимават с магии, тъмни практики и способстват за унищожението на рода, да бъдат капсуловани и изолирани от целия род и всички техни ларви, всички техни тъмни същества, както и негативните енергии, да остават вътре при тях самите и да започнат да отработват. Като призоваваме наставниците на всеки един такъв човек да поведе човека в правилна посока и ако наставниците преценят през висшия аз на тези хора, тези хора да бъдат включени в екзорсизма, който правим ние на самия род. Ако не, самия род преценява какво да прави, дали да ги отсече от рода, придаваме пълномощията на Бог род и до духа на рода, да ги отсече тези хора от рода или тези хора да служат като жертвени козли и да бъдат като изкупление. Тоест, какво се случва, когато станете козел на изкуплението? Тогава рода слива всички негатив, всички болести върху такива хора и тези хора пречистват другите хора, т.е. стават като контейнери. И
Това се нарича сброс на родовия негатив върху конкретния човек, но за да се случи подобно нещо, нали, човек трябва да го е заслужил. И т.е. рода се причиства автоматично, когато набелязва такива хора, които го рушат и са избрали, нали, пътя на саморазрушението, рода се причиства, като изсипва всичкия негатив върху тези хора. Затова може да видите, примерно, такава случка. Примерно имате някоя роднина, дори в Пловдив имаше един такъв случай, където има една жена, която е избрала да е клошарка. Даже бяха писали по вестниците, защото тя обикаля с кашоните, спи в една разбричка къща от всякъде без прозорци на студ, а сина е богат човек. И съответно хора, които не разбират, нали, бяха писали, че на тази жена не трябва да я се проси, да й се дават никакви пари като проси, защото тя е от богато семейство и сама избрала да бъде такъв скитник и клошар. А съответно нейният син е бил направил къщата както трябва, тя е разбричкала сама отново, за да живее в Кочина. И съответно това е такъв човек, който плаща. И той на подсъзнателно ниво знае, че не заслужава да живее добре и въпреки всички блага, които има рода, нали, този човек, нали, носи всичкия негатив на рода и чрез него другите живеят щастливо. Така че нашия род, нашите родове, чрез Бог род и чрез хранителите и главните първооткриватели и основатели на рода решават как хората, които вредителстват на рода, да платят и да изкупват това, което са нанесли на рода. Така. И другото, което трябва да изчистим, е майчиното проклятие. Много често някоя майка може да се ядоса на детето си, съзнателно или несъзнателно да нанесе проклятие. И това най-често се случва, когато има лоши отношения между родител и дете. Нали, проклятието майчино е най-тежко, може да има и бащино проклятие, ние ще ги изчистим и двете. И така, изчистваме първо канала майка. И той се вижда, че е повреден още от минали животи. И също така има като родов печат, т.е. в рода, като се е появило такова изкривяване, после се проявява на потомците, за да могат да го поправят. Много често, нали, като майка и дете, се раждат врагове, хора в минали животи, които са били врагове и ги събират, за да могат да се поправят и да се заобичат по закона на кръвта и безусловната любов. Така, изчистваме канала на майката от негатив и примахваме всичката негативна карма, кармични възли и кармични контракти, които може да съществуват в него. От минали животи, сегашния живот и по рода. Изчистваме целия канал, примахваме кармичните привязки, кармичните възли, кармичните контракти на тежки и сложни кармични отношения. И тук има много. Като примахваме всичкия негатив, който може да послужи за основание на прилепване на някакъв негатив в канала на майката, както и изтичането на ресурси и блага от него. Възстановяваме го, целият канал на майката. Изчистваме всички негативни програми и сценарии от него, както и изгаряме всичката негативна карма. Изчистваме от всевъзможни същества, бисове, демони, сушти, паразити, муфлоци, ларви и всевъзможни структури, гробишни, астрални, бисовски, демонически, дяволски, адски, архонски, рептилоидни. Примахваме дявол и сатана в отношенията майка-дете. Благодарим. И нали, вижда се, че го има стабилно. Дявола заминава в Висшия съд и подобно проклятие затваря жизнените пътища на всички в целия род, като се появи. Примахваме дявол и сатана в отношенията майка-дете. И примахваме всичката негативна енергия, която може да е произведена от родител към дете. Благодарим и примахваме всичката негативна енергия, която може да е произведена от дете към родител.
Това излиза трудно, защото явно е голямо, може да има странични ефекти. Като първоначално, когато се чистят бисове, може да биснеете или родителя да ви да бисне. Когато подхождаме осъзнато към това нещо, не се афектираме да обръщаме внимание. Тоест, нали, ако вие самите биснеете срещу свой родител, нали, не е нужно да ходите и да го обиждате, а си биснеете самостоятелно. Ако вашия родител биснее срещу вас, ходите на разходка, не му обръщате внимание. Той ще си побисне и пък ще се оправи. И изчистваме всички негативни чувства и емоции, които има между майка-дете и дете-майка. Благодарим. Изчистваме и майчиното проклятие конкретно от всички минали животи, порода и сегашния живот. Благодарим и това ни дава възможност да започнем живота си на чисто по шута. Звездата е изцеление и избъдване на мечти. Императора ни дава възможност да имаме успешен партньор, тъй като основно жената избира мъжа, която като винаги мъжа прилича на майката. Повече на отношенията. Нали, физически може да прилича на бащата, но повече прилича в отношенията с майката. Майката е в дъното на всичко. Нали, пак жената. Така, възстановяваме матрицата на майката. Изцяло я възстановяваме и почистваме и хармонизираме отношенията с майката изцяло, като ги настройваме на безусловна любов и хармония. И примахваме всякакви трети лица, които пречат на тази връзка. Благодарим и колко интересни карти. Жрицата, императрицата и жреца. Нали, което значи, че успешно ги възстановяваме, като изцеляваме и отношенията с бащата. Изцеляваме отношенията с бащата. Те по-лесно се чистят и примахваме всякаква карма, кармични възли и негативни и кармични контракти за сложни и тежки кармични отношения с бащата. Както и зависимости, негативни емоции, негативни състояния, травми, спомени, негодование и всевъзможни негативни емоции. Благодарим. Примахват се бащини проклятия. Бащиното проклятие може да се получи, когато момичето не поиска благословията на бащата и се ожени за мъж, който бащата не одобрява. Нали, тогава ляга бащино проклятие и не може да бъде щастливо семейството. Примахваме бащино проклятие, което се вижда, че е в рода и може да има такова нарушение, когато младите, нали, булката пристава, изчезва и родителите не са доволни от избора на дъщерята. Или на сина също, нали, може да бъде. Благодарим. Възстановява се матрицата на бащата. Свързва се матрицата на бащата и на майката в щастлив семейен съюз. Благодарим. И се примахва всичката негативна карма, кармични възли, кармични контракти в матрицата на партньорските отношения баща-майка. Благодарим. И се изцелява матрицата на детето. Благодарим. Изцелява се вътрешното дете от всевъзможни потресения, от всевъзможни травми и негатив.
от страхове, от умороци, уморочки, от страх от изоставяне, от чувството на самотност, изоставеност, нелюбимост, пренебрежение, лошо отношение. Намират се всички травми на вътрешното дете, които са се превърнали в същности и субличности, изцяло се обезсушават и унищожават и остават само като база данни. Като това се извършва във всички минали животи, по рода и сегашния живот. В миналото, настоящето и бъдещето се унищожават всички травмирани субличности, като нашите травми се обезсушават от емоции и остават само като база данни опит. И ни освобождават от блокажи, от страхове, от ниско самочувствие. Активира се вътрешното състояние на хармония, както и се активира центъра на вътрешната реализация. Активира се личната реализация и центъра на успех. Благодарим. И се възстановява матрицата на детето. Като се възстановява и матрицата съюза майка, баща, дете в матриците. Възстановява се матрицата майка, баща, дете. Възстановява се семейната матрица. Възстановява се семейния егрегор. Като примахваме всички крадници, переклади и негативна енергия, като възстановяваме баланса на закона на равновесието и баланса в семейния егрегор. И го активираме и го изпълваме с енергия на безусловна любов, изобилие, благополучие, просперитет и връщаме всички загубени блага, права и способности, таланти, възможности, които са крадени в размер по Вселенския закон от 3-кратен до 10-кратен размер. Благодарим. Възстановяваме матрицата на партньорските взаимоотношения, като изчистваме контракта жрица от партньорските отношения. Контракта жрица пречи на жената да уважава мъжа и пречи на мъжа да уважава жената. И когато един мъж има контракт жрица в рода, той привлича партньорки, които не го уважават и които го използват и постъпват лошо с него. И такъв мъж е предразположен да остане сам. А когато жена има такова нещо, привлича партньори, които имат вредни навици, които изневеряват и които не я уважават. А може да привлича и насилници. Така че анулираме изцяло контракта жрица и освобождаваме на всички нива в семейството и в рода. И от миналите животи, сегашния и бъдещите ни животи. Примахваме контракта жрица и се възстановяват правилните хармонични партньорски отношения. Примахваме от партньорските взаимоотношения, обнуляваме всички кармични дългове, които имаме. Възстановява се баланса на енергията. Това се нарушава, когато има такива неравностойни отношения, където единия дава, а другия само консумира и злоупотребява с другия. В следващия живот се сменят ролите. Така обнулихме всички кармични дългове, анулираме всички кармични контракти на сложни и тежки кармични отношения. Примахваме всички кармични привязки, сексуални, емоционални и сърдечни. Както и примахваме всички енергийни привязки, сексуални, емоционални и сърдечни.
Примахваме всички стари и вредни връзки от предишни партньори и сексуални контакти, които сме имали, както и всички енергийни връзки на зависимости. Програми на самота унищожаваме всевъзможни порочи, проклятия, всевъзможни програми на самота. Примахваме разочарованието от минали връзки. Което се оказва доста голямо. А иначе принципът е такъв, когато приключите една любовна връзка, е хубаво да не бързате веднага да се хвърляте в друга връзка, преди да сте се изцелили, отработили, защото старата връзка се прехвърля в новата връзка. И много често ние разрушаваме новата връзка с човека, защото забравяме, че това е друг човек, различен от предишния, започваме да го тормозим и заради грешките на предишния. Изцеляваме се изцяло от разочарование от предишните връзки. Както и падат всевъзможни блокажи, страхове и изцеляваме всички травми. Благодарим. Примахваме програми на несподелена любов, както и примахваме програмата на некачествени отношения, т.е. на насилници, на мъки и страдания в любовта, както и програмите, с които привличаме партньори с вредни навици. Примахваме всички тези негативни програми. От всички минали животи, по рода и сегашния живот ги примахваме, както и всевъзможни родови, семейни и обществени сценарии, както и програми, които може да сме получили чрез медии, чрез филми, книги, реклами и всевъзможни други способи, които водят до нещастие, до разруха и до смърт на отношенията. Както и примахваме всякакви родови семейни убеждения, които може да сме наследили. Примерно, може да имате негативно отношение към мъжете, което е наследено от бабите. Примерно, моята баба смята, че всички мъже са бокуци, още от малка не ми даваше да играя с момчетата. И ми внушаваше, че не били хубави, че трябвало да се пазя от тях и прочее. И аз какво правих? Биех ги. Защитно. Да. И така. Възстановява се матрицата на императрицата по висша справедливост и това е родово. Възстановява се щастливата женска съдба и женското божествено начало. И възстановяваме и мъжкото божествено начало. Което се възстанови доста по-лесно. И възстановяваме щастливия партньорски съюз между мъжкото и женското божествено начало, както и между женското начало в рода и мъжкото начало в рода. Благодарим. И ни се отвориха пътищата за щастие, като се примахнаха всевъзможни програми на самота. Примахваме програми на самота, печати на самота, проклятия и порчи на самота, както на разводи, черна вдовица, черен вдовец и всевъзможен негатив, като безплодие. Благодарим, като упокояваме всички неупокоени души, магически неупокоени души, абортирани деца и самоубийци, които предаваме на Висшия съд за възстановяване на матрицата на съдбата, за да продължат своето развитие и еволюция. Активираме всички тотеми, които имаме, силата на тотемите активираме. На мен и всички, които ме слушат, моите близки, моят род
всички, които ме слушат, техните близки, техния род, както дава да активираме и родовите тотеми. Ние в школата вече учихме за тотемите, предстоят ни уроци, с които ще се учим как да ги управляваме, както и как да ни помагат. Активираме силата на всички тотеми, като изчистваме всички антитотеми. Антитотемите на руски ги наричат оборотни и това е когато тотема се развие в негативен аспект и започва вместо да помага да вреди. Като тотема, това е животно, може да бъде и растение също, чието характеристики притежаваме ние. И съответно, когато започне как се образува антитотема, когато започнем да използваме осъзнато или неосъзнато негативните страни на самия тотем и започнем да деградираме. Активираме всички тотеми и примахваме всички антитотеми, като ги трансформираме в тотеми. Т.е. примахваме оборотничеството и негативната трансформация и програми на деградация. И оттам активираме всички таланти, способности, възможности, които имаме. Като допълнително в школата ще чистим и освобождаваме талантите и способностите, които имаме и ще махаме блокажите от тях. Така. И сега започваме да се чистим. Изчистваме се от колдуните, които са в рода. Като ги неутрализираме и ги запечатваме и капсуловаме, така че да не могат да вредят на нас. И ги предаваме в Висшия съд за превъзпитание. Примахваме всички негативни родови сили и същества, които се намират в нашия род, на Висшия съд, като предаваме нашия род на висшите сили, за да се развиваме в правилната посока и вървим по стълбичката на златната еволюция, златната стълбичка на еволюцията. Стабилизираме световете в нас и това е първо света Нав, това са тъмните светове и ниските емоции и се освобождаваме от негативното влияние на Нав, от материализма, от фикс идеите, от зависимостите, от негативни качества като страхове, алчност, завист. Самите ние се изцеляваме от тях. Както и от съществата, които обитават Нав. Това е нисшия астрал по принцип и се освобождаваме от всевъзможни негативни структури, астрални структури, гробищни, бисовски, демонически, дяволски, адски структури, рептилоидни и архонски структури. Изцяло се освобождава рода, семейството и всички членове на рода от всевъзможни негативни структури, същества, паразити и от обитателите на мрак. Извършва се екзорцизъм, активират се порталите и каналите на екзорцизъм и програмите ще работят до пълното изпълнение на поставената задача, докато изцяло се възроди и освободи рода от тъмни сили. Благодаря! Анулираме всичката негативна енергия, трансмутираме в любов, мъдрост, сила, която ние, членовете на нашия род и нашите близки, някога от началото на възникването на рода, както и от началото на нашето създаване и на нас като личности, сме разпространили като негативна енергия. Трансмутираме я в любов, мъдрост и сила и примахваме последствията от нашите негативни постъпки и действия и негатива върху други хора. Като всичката негативна енергия, която сме произвели ние в миналото, настоящето и бъдещето, нашите близки и нашия род се трансмутира в любов, мъдрост, сила, изобилие, благополучие, просперитет. А по закона на бумеранга, каквото ние изпратим в Вселената, се връща към нас. И т.е. всичката положителна енергия
нали, която ние в момента превръщаме негативната енергия в положителна, се връща при нас като изобилие от блага, права, способности, благополучие, любов, щастие, късмет, здраве и нашия живот се трансформира в позитив. Активираме пътя на прав. Думата православие, между другото, идва точно тези светове: нав, прав и слав. Нали, прав е когато човека съвсем осъзнато тук и сега започне да води правилен начин на живот, като спазва баланса, законите на Вселената и живота му е хармоничен. Стабилизира се пространството прав в нашия живот и се трансформират всички наши негативни мисли в позитивни, изчезват всички негативни програми, зависимости, трудности, нещастия, страдания, фикс идеи, обсебване, вредни навици, нещастна и несподелена любов, неразбирателства, претенции към света, претенции към другите, обвинения, негативни състояния, негативни мисли и негативно отношение към себе си и към другите. Всичко се изцелява и се примахват всички негативни програми, всички негативни мисли, настрой, самонастрой, проклятие, самопроклятие, порчи, самопорчи, както и самовнушения. Когато човек внушения, нали, когато друг му е внушил нещо на човек, и самовнушения, когато човек сам си ги е внушил или е повярвал на другите и си е самовнушил някакви неща негативни. Хармонизира се светът прав и се изчистваме от всевъзможни привороти. Какво е приворота? Приворот може да се направи на всичко. Примерно може да имате приворот за смърт. И когато имате приворот за смърт, на вас всячески няма да ви се живее. Обикновено този приворот за смърт се прави на гробище. И се закача за човека или мъртвец, или се прави на прясна могила. И тогава, нали, на погребението до 40-тия ден, ако се направи това нещо, ритуалът е такъв, че се очаква мъртвец, когато след 40-тия ден се заминава, да отнесе човека със себе си и той да умре. Ако човек се окаже по-силен от мъртвеца, мъртвец се закача за човека и започва да го кара да не иска да живее, да мисли за самоубийство, да страда, да бъде в депресия и прочее. А също се прави и приворот пак на безименна могила или на други, нали, гробове може да се направи, за да може човека да иска. Нали, тогава се свързва самия човек с света на мъртвите, изтича му всичката енергия там, в гроба. Нали, това става чрез закопаване, опело, примерно жив човек да го опеят като мъртъв, нали, така правят. И се получава едно запечатване и това е приворот на смърт. Човека не иска да живее. Нали, крайният резултат е, че човека не иска да живее. По същия начин може да се направи приворот за всичко. Но сега чистим приворот за смърт. Всевъзможен приворот за смърт. Състояние на суицид, депресии, мисли за самоубийство и програми за самоубийство. Както и приворот може да се направи за самота, когато човека иска да бъде сам. Прави се обикновено на самотна могила, на такава, която няма име и която не е посещавана от никой. Т.е. на човек мъртвец, който е самотник и няма кой да го погледне, няма кой да му посети гроба. Нали, на такива могили се правят привороти за самота. Така примахваме приворот за смърт. Той е доста стабилен. Както и някой път се слагат такива гробишни бисове, нали, тук има такова нещо, които карат човека да има поведение на саморазруха. Тоест, нали, пак иска да умре, но се саморазрушава чрез вреден начин на живот. Нали, прави всичко, за да се саморазруши. Така, приворот за смърт унищожаваме.
Приворот за самота също показва, че има. А може да бъде комплексно, нали, за да накарат човек да иска да умре. Нали, могат да го остават сам и той, защото е сам, да не иска да живее. Нали, и това може да сработи. Някой път го правят двойно. Това се изчисти и се вижда, че е било и на родово ниво. Така, връщаме желанието за живот. Връщаме всичката открадната енергия. Възстановяваме душата и енергетиката на човека. Благодарим. Както и се примахва състоянието жертва и човек поема отговорност за живота си, влиза в енергиите на изобилието, връща му се желанието за творчество и се активира радостта от живота, т.е. да се радваш, че си жив и да бъдеш благодарен. Активират се енергиите на благодарност. Приворот може да се направи за вредни навици. Примерно човек, нали, му правят приворот и той започва да пие или започва да яде, нали, привороти на зависимости примахваме. Или може да се направи приворот за зависимост към друг човек. Най-отвратителен е приворот или любовната магия, която е чрез гробище, чрез мъртвец, защото тогава човек изпитва отвратителното чувство, че не може да живее през този човек и живота му няма смисъл без този човек. Изчистваме привороти на зависимости към вещества, храни и хора. Примахваме приворот за бедност. Нали, когато човек има приворот за бедност, той профуква абсолютно всички възможности, които Вселената му дава. Примерно човек с приворот на бедност, ти можеш да му намериш най-хубавата работа и той там ще намери кусури на тая работа или ще се скара с колеги и ще реши да се махне или ще направи така, че да го изгонат. И ти ще го убеждаваш и ще му казваш, той там, той няма да се чувства комфортно и този човек няма да има пари. Нали, изчистваме приворот на бедност и безпаричие. Както и класическия приворот на самота, който може да не е през гробища, но тогава човек, нали, той върви с комбинация отворот от социума. Когато на човека му е хубаво да е сам и не иска да търси друг човек, не иска да има приятели и може да се затвори в къщи и да не излиза никъде. Или пък да го направят така, че хората да не го харесват, да имат лошо отношение към него, човек сам да избере да бъде сам. Нали, примахваме програмата Учелник и порчата Учелник. Така, както и отворот от социума. И отворот на социума от нас. Когато хората бягат от нас и ние се чудим какво ни става, крастави ли сме, чумави ли сме, какво ни е. Както и се примахват програми невидимки, това когато някой примерно ни завижда и ни прави невидими за другите. И нашите не могат да ни разпознаят. Примерно, вие срещате своя партньор, обаче той не може да ви разпознае като своя партньорка и отива при друга. Нали, това се прави обикновено при съперничество или може да се случи в работата, когато вие заслужавате повишение, а някой колега ви прави невидими за шефа и вие работите, не ви ценят и виждате как вашия колега обира лаврите и получава незаслужено, вашето заслужено повишение. Така, възстановяваме баланса и връщаме всички пропуснати ползи, когато сме били жертва на такова нещо. Връща се всичко обратно, естествено с лихвите от 3-кратен до 10-кратен размер. Някой път не е страшно да ви ошушкат, защото после вие ги ошушквате с лихвите обратно. Аз някой път съм се чудила защо, нали, примерно, имам защити и прочее, изведнъж хоп, нещо, някой ме цапне от някъде с нещо дребно и аз питам Один защо? Той казва, защото, нали, трябва да забогатем после. И, нали, той разрешава, нали, да се случи нещо дребно, за да може ние после хоп, нали, с лихвите.
Така че каквото и да ви се случи, нали, трябва да знаете, че после ще има привилегия. Също така и някои много пъти ме пращат при нали, някой нагъл човек, за да се изгабарка с неправилния човек и да си го получи. И после аз имам, нали, компенсация за това нещо. И затова най-важното е да мислим позитивно. Активираме позитивното мислене. Като го оставяме автоматично, настройваме се към висшите сили и активираме разбирането и яснотата на събитията, както и мъдростта. Активираме, така че да не страдаме за глупости всевъзможни. Като се изчистваме от всевъзможни илюзии, заблуди и фикс идеи. Нали, някой път имаме такива състояния, където искаме всичко сега и веднага да ни се случи, като захапим и ни пускаме. Даже да е вредно това за нас. И после в последствие, като не стане, нашите наставници винаги блокират това, което е вредно за нас. И като видите, че нещо се е закучило много стабилно, значи трябва да пуснете ситуацията, да я придадете на висшите сили. И ако примерно, защото има два варианта да ни се случват нещата, едната е защото вие със своята енергия, когато сте в фикс идея, унищожавате събитието или го блокирате и искат да ви научат на равновесие и на спокойствие, или защото това нещо е вредно. Когато отпуснете ситуацията и кажете на висшите сили, нека бъде твоята воля, а не моята, нали, оставям да се случи по най-добрия начин за мен всичко, тогава, ако това нещо е вашето, се разрешава много бързо. Ако не е вашето, нали, ви дават да видите, че е било за добро. Активираме точно това духовно израстване, разбиране и комуникацията с висшите сили, така че ние да получаваме нужните прозрения, нужните знания в точния момент, така че да не страдаме за глупости. Благодарим! И изчистваме всевъзможни други привороти, които може да са неправени, известни и неизвестни, и се освобождаваме от всевъзможни зависимости, мъки, страдания и изтезания. Благодарим! Стабилизираме хормоналния баланс и примахваме адреналиновата зависимост, която може да имаме въз основа на дълго страдание и свикване с страданието. Примахваме програми на садизъм и мазохизъм, както и програми на садомазохизъм, които прилагаме сами върху себе си. Самобичуване, самонаказание, самоизяждане, примахваме всички, самокритика, самосъдене, както и критиката към други хора и осъждането на други хора. Защото когато правим така, взимаме чужда карма. Затова не е хубаво да говорим нищо лошо за другите, защото му взимаме на човек кармата и уроците, а ние нямаме нужда от чужди уроци. И се освобождаваме от всякаква негативна карма, която без да знаем, без да искаме, сме лепнали да отработваме и се връщаме на истинските собственици. Защото има и такива хитри хора, които нарочно провокират, така че да бъдат критикувани. Вие може да сте го забелязвали в известни личности. Нарочно правят простоти, хората, нали, ги критикуват, говорят и те стават още по-известни, още по-успешни, въпреки че се излагат като магарита. Нали, това е хитър ход и обикновено тия хора знаят за тези езотерични принципи и нарочно, провокативно хем си правят реклама. Нали, оттам, нали, се мисли, че лоша реклама няма. То наистина няма, защото потоците енергия, които идват към човек, който го говорят, нали, той си ги трансформира. И съответно пък, който го критикува този човек, получава кармата. А относно нашите управници, нали, някой ще каже защо безчинстват и не ги наказват. Нали, те ги наказват в последствие на родово ниво, но когато човек отиде да гласува, гласуването и избора на партия, примерно и на представители, които да представят вас в държавата, е като пълномощно. И вие един вид избирате човек, нали, там депутат или прочее,
и вие му давате своето пълномощно и го упълномощавате да взима решения вместо вас и му давате пълни права. И следователно после тези хора не плащат, защото вие сте се съгласили с това нещо. И те могат да правят с вас каквото си искате. Нали, вие сте ги избрали, вие сте им се доверили и съответно нали, тях не ги наказват, ако правят някакви лоши неща. За съжаление, нали, тази политическа система естествено е създадена по езотерични правила от определени хора, които използват невежеството на другите хора, за да ги управляват. Изцеляваме се и от такива негативни влияния, както и дърпаме своите пълномощия, които по знание или незнание сме дали на други хора и те безнаказано безчинстват върху нас. И вие самите можете да си кажете, че махате всички пълномощни, дърпате всички пълномощни на всички в миналото, настоящето и бъдещето и се освобождавате от тези пълномощия и желаете тези хора да си платят всичко, което ви дължат. Благодарим. Възстановяваме закона на равновесието и на справедливостта и връщаме всичко, което ни е отнето чрез измама. На нас, на нашите близки, на нашите родове. И можем да поставим и забрана на нашите, нали, като лишаваме нашите близки от такива грешки, в смисъл, че поставяме защита върху нашия род и нашите роднини, които по незнание правят някакви избори, ние ги неутрализираме и те дори да правят избора, той не действа и е невалиден. Нали, всеки може да каже, че нали, приема тази програма и поставя защита срещу подобна манипулация на целия род и защитава по този начин всички свои близки, които по незнание допускат грешки и дават пълномощия на други хора. Благодарим. И нали, те стават невалидни. И тези хора не могат да въздействат върху нас, нашите близки и нашия род и съответно си понасят заслуженото, защото ние не сме съгласни с това да ни отнемат легално правата. Нали, то не е много легално, а чрез измама, но ушким легално. Благодарим. Така, и изчистваме се от завист, от последствията от завистта. Примахваме уроки от всевъзможни очи, сини, зелени, кафяви, пъстри, всевъзможни очи. Благодарим и последствията примахваме от уроките. Всичко, което ни е блокирано, се освобождава и се връща при нас, за да си го ползваме. Благодарим и ставаме самостоятелни. Изчистваме се от клевети и от всевъзможна каос, която са ни поливали, като същевременно клеветниците плащат с блага, права и способности. Благодарим. Изчистваме се от всевъзможни врагове и съперници. И от вредата, която са ни нанесли. Изчистваме се от самоуроки, самопорчи, самопроклятия. Които сами ние сме си направили. Изчистваме и кръвта и целия род от вътрешните войни, които сме водили и се трансмутира всичката негативна енергия, която е създадена между нас и нашите близки в рода и в семейството, в любов, мъдрост и сила. Примахват се всички същества, дявол, сатана и нисшия астрал, като се примахват всички ложни контракти, както и всички
Кармични контракти на сложни и тежки отношения, кармични. Програми на разруха, на саморазруха, на унищожение, на скандали, на омраза, на ненавист, на завист, на конкуренция, съперничество вътре между членовете на рода, агресия, неприемане, изчиства се кръвта, родовите канали, семейните канали, всичката негативна енергия се трансмутира в любов, мъдрост и сила. Благодарим и каналите ще работят до пълното изпълнение на поставената задача, след което ще се освободят с любов и благодарност, като се възстановяват всички потоци на изобилие, благополучие, просперитет, семейно щастие, разбирателството между родители и деца, между роднини, брати, сестри и партньори. Благодарим. Изцяло възстановяваме щастливата матрица на съдбата. Примахваме всичко, което ни пречи да бъдем успешни. Всички негативни програми и въздействия. Отваряме всички пътища, дороги за успех, благополучие, просперитет. Активираме успех в социума, успех в кариерата, личната реализация. Активираме намирането на пътя, намирането на призванието, радостта от живота, радостта от творчеството и настройваме всички нас, цялото семейство и целия род на енергиите на безусловната любов. И се активират всички програми на самовъзстановяване, самоизцеление и самоизчистване. И изцяло се възстановява матрицата на съдбата, на живота, на времето, на кристалната решетка и на матрицата на щастливата съдба. Изцяло във всички сфери аспекти. Освобождаваме се от негативни егрегори, от негативни махала, вихри, от негативни същества и изцяло се възстановяват всички сфери аспекти на нашия живот. Здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. И се възстановява любовта и уважението между всички нас. С любимите ни хора, с партньорите, с децата, с родителите, с брати, сестри. Възстановяват се семейните и родовите отношения, които влизат в пълна хармония и равновесие. Благодаря. И възстановяваме всички защити. Защитата на Висшия маг и целител, защитата на висшите сили, защитата на бойния маг, защитата на Валкирия, защитата на закона, както и се възстановява връзката и защитата с рода. Активираме възраждането на рода и връщането на високото обществено положение и заемането на мястото, което ни се полага изначално и ни е дадено от Бога. Благодаря! Това беше от мен за сега и от всички валкирии и до нови срещи! Чао, чао!